Експозицията, която носи името Докосване, събра под един покрив творби на професор Десислава Минчева, Дарина Христова, Захари Каменов, Милко Бошков, Росен Кръстев, Стоян Цанев и академик Светлин Русев. Докосването е малко символично за глава. Това е докосване колкото до този край, до неговата история и до паметта на тъга, е толкова и докосване до самото изкуство. Докосване до изкуството, когато човек има с открити сетива и обича изкуството, само идва при него. Докосването всъщност и до тези 105 години, това е и памет за тези 105 години и тайно с това една естествена връзка на художници, на групата мой колеги с този край. Тук наистина малко неща се знаят, но това е едно свято българско място, този край. Изкуство само по себе се носи един духовен трепет и когато си на такова място, с неща, които искрено си правил, те вече стават част от това място. Тук има едни терени, които те дали са от тук, дали са от другия край на България, така или че те носят паметта за България. Или на носталгична къща, стара къща от времето, тя носи паметта на времето, на този край, на това, което е било и което е останало. Нещата са малко неуловими и в този смисъл, дори и в словото, така че духовната създателност е най-трудното нещо. Тя не се измерва с конкретни мерки, но по един неуловим начин, когото докосне, остава завинаги. Всяко едно произведение цели някакъв допир, някакъв досег с хората, които го гледат. В този смисъл един път е докосване до тази прекрасна природа, която има и града и цялата околност. Това наистина е много хубаво място. Аз съм идвала и друг път, но не точно тук. И от друга страна, наистина ни е много важно все пак срещата с хората. Така че то е едно логично име на подобно нещо на изложба. Винаги искаш по някакъв начин да осъществиш някакъв контакт с другите. В изложбата Докосване майсторите на четката излагат освен свои картини, които са вдъхновени от красотите и историята на Неврокопския край, и свои художествени творби на други теми. Куратор на експозицията, която събра ценители и приятели на съвременното българско изкуство, е Иво Масларски. Когато една такава картина докосне сърцето, когато влезе в душата на човек, това е докосването. Докосването е нещо велико. Един от най-големите български автори, какъвто е Борис Христов, в едно от своите тристишия, аз няма да го цитирам умишлено точно, когато погалиш, когато докоснеш с ръката си, просто преместваш въздуха на цялата Вселена. Това е докосването на тия картини до сърцата на хората. Изложбата Докосване може да бъде разгледана от всички жители и гости на град Гоце Делчев до 20 ноември.